Изслушването в Народното събрание на външния министър в оставка Теодора Генчовска по темата за Северна Македония и българската политика беше първа точка в дневния ред. То беше открито и се излъчваше. Огласи ли обаче то нещо важно за ролята на премиера и на кабинета или само отложи същинския диалог за бюджета? Според мен темата за Македония беше вкарана умишлено и нарочно в дневния ред на парламента. Въобще създава се впечатлението, че докато ГЕРБ и ДПС искат да съборят това правителство с критики и искане на вот на недоверие за финансово-икономическата политика, партии като Има такъв народ и Възраждане вдигат високо топката по темата Македония, от което ще се възползва вече обединената опозиция. Аз така считам, че се получава ГЕРБ, ДПС, Има такъв народ и Възраждане, защото темата за бюджета и финансите е безспорно много важна, но е по-скучна и по-експертна, докато темата за Македония е силно емоционална и хората са готови да реагират с оглед на редица фактори много по-емоционално и ако не разберат изцяло критиките към бюджетната, към финансовата, икономическата политика на правителството, много лесно може да се подпали фитила с Македония. Според мен това е целта. А иначе, какво се разбра от изказването на министъра в оставка Теодора Генчовска? Разбра се, че правителството, разглеждано като едно цяло, е еволюирало към необходимостта да бъде направен компромис, без да се прекрачат българските червени линии. Обвиненията към премиера, че води паралелна външна политика, са крайно безпочвени, защото по конституция външната политика на България се организира и осъществява от Министерския съвет. А Министерският съвет оказва надзор върху работата на отделните министри. Любопитно е, че шеф на Министерския съвет е министър-председателят. Това е абсурдно да се говори, че има две външни политики. Любопитно е, че депутатите погубиха доста от времето си днес в спор дали заседанието с изслушването на външния министър в оставка да бъде открито или закрито. Какво всъщност донесе това? И това донесе, че темата за Македония в момента е на челно място в сайтовете, в новинарските емисии и като една от темите, които ще формират отношението на гражданите към това правителство, което безспорно управлява в условията на много кризи, има самото то си създаде много проблеми и е с неясно бъдеще. Понеже тъкат дискусиите за актуализацията на бюджетите на Държавното обществено осигуряване и на Националната здравноосигурителна каса, по този пункт ясни ли са позициите на всички парламентарни групи, депутати и възможно ли са пък промени и изненади в хода на дебатите? Вече в България в настоящата ситуация всичко е възможно, но аз не очаквам все пак някоя партия от опозицията да торпилира бюджет. Или, както го казваме, трите бюджет. Защото това ще бъде много лош сигнал и към техните избиратели, много пенсионерите, семействата по линия на данъчните облекчения, уязвимите групи, бизнесът очакват да има актуализиран бюджет, за да могат да се стабилизират в условията на нарастващи цени и ръст на инфлацията. Не вярвам да има такъв тип поведение по отношение на бюджета специално, а по отношение на искания вот на недоверие за финансовата и икономическата политика, смятам, че той не е шанс да успее и се използва основно с пропагандни цели, най-вече от ГЕРБ и ДПС. Тази мотивировка да се иска вот на недоверие за провал в финансовата сфера, разбираема ли е за депутатите и за гражданите от друга страна? За депутатите е разбираема, защото те знаят, нали, кога една партия блафира, кога използва политическия момент, за да стегне редиците си, гражданите могат да бъдат подведени. Разбира се, защото само допреди един ден ГЕРБ категорично заявяваха, че не са те тази партия, която ще иска вот на недоверие на правителството. Изведнъж, след катаклизмите в Има такъв народ, те използваха ситуацията, защото на
правителството не му достигат 6-7 депутати, за да има парламентарно мнозинство, и решиха да атакуват, макар че, според мен, пак повтарям, няма да се стигне до падане на правителството вследствие на този вот на недоверие. Отново в политическия дневен ред са актуални искания за промени в изборните правила и евентуално връщане на опциите да се гласува с хартия на бюлетина, за което пък настояват от БСП и от ГЕРБ. Какъв е залогът по този пункт и защо се иска това? Това се иска, защото различни са тълкованията защо се иска. Легитимно е искането на партиите, което е обосновано с това, че речем, част от избирателите, възрастните хора, не могат да боравят с машинното гласуване. Но пък веднага може да зададе контрен въпрос, защо партийните активисти по места не просветят хората как става толкова лесно, след като мнозинството българи ползват мобилни телефони, ползват банкомати и нараства делът на тези, които ползват електронни услуги. Нали, има и плюсове и минуси това искане, но като цяло, най-вече ако разглеждаме позицията на ГЕРБ, може да анализираме, че по този начин, ако и успее това искане, ще се върне значението на купения вот, който беше силно подрязан в следствие на въвеждането на машинното гласуване и, разбира се, и на други мерки, взети от Министерството на вътрешните работи под ръководство на министър Бойко Рашков. Оставам се с впечатлението, че тече едно надбягване във времето между управляващи и опозиция. Първите се опитват да си осигурят подкрепа от депутати, за да останат на власт, а вторите да придвижат бързо вот на недоверие. Кой ще успее първи според вас? Ами, според мен, значи аз ще отговоря по начин, който обединява двата ваши въпроса. Ще има предстои избори, но те няма да са толкова бързи от днес за утре, а след като бъде свършено определено количество работа. Сега дали ще се през късната есен или с началото на годината, според мен никой не би могъл да прогнозира. Разбира се, не е изключено и правителството да падне другата седмица. Не всичко е възможно в тази ситуация, но това е по-малко вероятно, отколкото да продължи да управлява в режим на правителство на малцинството, подкрепа, осигурена за отделни гласувания от различни парламентарни групи. Липсват само 6-7 депутати в крайна.